Гледайте бе! Майка ви затворих в затвора. Сега и вас. Какво? Искаш да кажете, бе? Майка ви е в затвора, бе. Тя ще излезе, когато аз кажа. А сега да видим при кой ще останете, като се измъкнат. Ама това няма да стане, защото имаме няма... си къща. Да. Къде ма? Кога ще ги пуснеш? Аз слезах, бърках и намерих нотариалния акт и продадох къщата. Имаме много пари. Всичките пари от там вътре в един съдък изгодих. По-скоро открадах си няколко милиона. Чакай, че трябва да звъна на то, дето кове. Че трябва ви отрежа ковите. Повече да не стъпате при Томагес. Айде. Ало! Да. Чакай, бе! Мъкнима! Ти! Да. Помощ! Мъкни! Никой ви не чува тук. Помощ! Да. Спокойно, не, тук съм, ще ви спася. Направи ли ми нещо? Бързо! Бързо, ставайте, бързо! Тръгвайте! Хайде, бързо! Добре, ако искаш утре може да се видим. Добре, хайде. Добре, хайде. Ацка! Къде сте, бе? Ацка! Къде сте, бе? Добре, бе, майко. Колко пъти ти я оставих и ти пак я губиш? Виж сега, отидох до магазина, купих хляб и лук и я нямаше. Оставих я тука и сега я няма. Няма лоча. Не е моя вината. Ма как не е твоя вина, майко? Ма как? Как? Втори път я губиш! Втори! Какво да правя сега с тебе? И тебе ли искаш да вкарам в затвора, както твоята добра Не би приятелка? посмяла. Аз съм вече най-богатата тук в Дупница. Аз съм най-богата. Сигурно и в Плевен и в Това не ме интересува. Майко, не ме карай да те върна в затвората да заключа там. Не би посмяла. Аз ли те питам? Аз ли да те заключих те от кметовете на Истанбул? Тя ги заключих и сега ги няма. От твоя вина, че си изпуснала Томагес. Тя сигурно ги е освободила. Да, така и трябва. От тебе. Не тръгвай. Тръгвай затвора. Тръгвай затвора това. Ау! Тръгвай! Тръгвай! Как си тук? Добре съм, някой ден ще излезне, ще ти разкатая фамилията, ма. Твоите ги заключих, твоите да стари ги заключих. Те са умни, ще се измъкнат. Просто това, че ти си просто... Мокри се моята осъда и тук да седи за винаги. Нема да казва, полиция! Полите са викащи. Да, обичайно е пада. Май, как ме говориш, че тук мога да заключа. Ще ме замина ли вече съм заключила? И майка ми зададе да ти прави компания. Си много бавна, ма. Защо съм баба? Що така? Майка ми го е заслужила. Какво го е заслужила, да? Тя ти е дала живот, верно ли го? Amore, amore.